Благодаря. Хайде, деца, ще те закарам. Ти ли? Вече ще ме карат. Браво, много са хубави. Аслан, може ли майка ти да има депресия? Припадъкът ти ми приличаше на паник-атака. За това ли трябва да мислиш? Тя е по-силна от теб и мен и е непоклатима като скала. Не го казвам като снаха, като психолог. А аз го казвам като нейн син от 40 години. Тя търси внимание. Проси си любов, прави го нарочно. Систематично преживявам това още от дете. Какво правиш? Вече шофьор ли ми стана? А? Ами да. От сега нататък няма да те изпускам от поглед и за минута. Оставям те за малко и се забъркваш в нещо. Стига. Не ме разсмивай. Още ме наболява. Любовта на живота ми оцеля и разбира се, че ще съм му шофьор. Ще си купим камион и ще го сложим отстрани на рекламен надпис. Направи го. Чакай, подмина завоя. Къде отиваме? Изненада. Ще ти хареса, повярвай ми. Ще полудееш от радост. Ще видиш. Тръпна в очакване. Ало? Добре, веднага ще ви запиша. Не разбирам. Луд ли съм? Да кажем клиент. Сякаш нарочно измъчваш ранено животно. Опитвам се да излекувам раненото животно. Нали си чувала как пускат Моцарт на кравите преди да ги издуят? Знаеш, нали? Да, но ние не сме крави. Така ли правиш на сеансите си? Не го правя. Успокой се, моля те. Господин Метин е най-добрият терапевт на двойки в Истанбул. Довери ми се. Добре, добре, Бог здраве да му дава. Каква такса взима твоят приятел, докторът? 300. 3000, Аслан. Сигурна ли си? Шегуваш се. Толкова пари. Я ставай. Аслан, не се дръж като дете. За пари ли ще говорим сега? Как 3000? Дай ми 1000 и ще те слушам цял живот. Аслан! Господин Метин ще ви приеме. Добре, много благодаря. Аслан, моля те, ще се отрази добре и на двама ни. Моля те, не върши глупости, не прави сцени. Моля те. За последен път те питам. Сигурна ли си за това? Сигурна съм. Моля те, довери ми се и не върши глупости. Ще видим. Чара, чакай в колата. Какво си намислила, пак недред? Защо трябва да се месиш на Девин? Просто улесних живота на двама души и единият е твоят син. Не го забравяй. Много внимавай какво правиш и се страхувай се. Разбрали ме, какво казах? Разбрали? Госпожо Хюлия, взех ви приспивателното. На нея не й трябва приспивателно. Нищо не й трябва. Ако изгони бръмбарите от главата си, ще спи като бебе. Я кажи, Трогот, днес ходи ли на пристанището? Не, още не съм. Ама
Разбира се, че не ходиш на работа, щом госпожа Хюлия е болна. Пепел ти на езика, Есма. О, я се виж, не ядеш и не пиеш. Станал си кожа и кости. Я ела при мен да те нахраня, а? Аз мога да те нахраня във всяко отношение. Благодаря. Проблем ли има? На кого звъниш? На Бедри. От вчера не мога да се свържа. Боже! Ало, Бедри, къде си? Той е при мен. Само посмей. Какво прави там? Дай му телефона. Той спи. Как така спи? Цяла нощ ли е бил при теб? Дойде ми на гости и пийнахме малко. Иляс, не ме карай да ти изкопая гроба. Дай му телефона. Не нарушавай съня на момчето. Щом си толкова любопитна, ела. Ще ти изпратя адрес. Госпожо Хюлия, утре е търга за чифлика. Трябва да внесем депозит. Пазите ли чека на господин Ибрахим? У вас ли е? У мене. Дано да има покритие. Пепел ти на езика, чара. Сметката е запорирана, за това трябва да платим в брой. Има къде да осребрим чека с малка комисионна. Вие се приберете, аз ще свърша другото. Аз се грижа за бизнеса си и ще отидем заедно. Има ли друго, което трябва да знам? Всичко е уредено. Освен нас има още двама участници, но са наши кандидати. Началната цена е 120 милиона. Те ще вдигнат до 150, за да не изглежда оговорено. После ще получим чифлика. Това е добре. Ще седна тук. Както ви е удобно. Диванът е много удобен, браво. Но аз... Малко съм нервен. Разбирам. И така, госпожо Девин, господин Аслан, първо да се запознаем. Какво правите? От кога сте женени? Така ли става? В училище учителят се представя пръв. Какво говориш, Аслан? Аз ще започна. Девин Акън Сойкан, аз съм психолог. Опа! Истината е, Признай си. че аз го принудих да дойде. Ето как започва играта. Тя опитва да се изтъкне с психологическата карта. Не биваше да я използва още в първото изречение. Не започваме наравно. На къде биеш? Ще си вървя. Какво ви кара да го приемате като състезание, господин Аслан? Жена ми. Тук няма конкуренция, просто се опитвам да ви опозная. Хайде, разкажете ни за себе си, моля ви. Слушам. Аслан Сойкан, на 39, живея в Истанбул и съм близнаци. Няма ли да пожелаеш успех на конкуренцията? Нали е игра? Не може така, все ме прекъсва, винаги е така. Постоянно ме прекъсва. Затваря ми телефона и потискат чувствата ми. Защо все го правиш? Хайде, Аслан, кажи си всичко, хайде. Добре де, само ми дай думата. Хайде де! Щом така се прави на терапия, ще си кажа. Беше преди около месец, простреляха ме 3 пъти. Аз съм мафиот. За Бога, Аслан! Или по-скоро ме определят като мафиот. Когато се запознах с нея, тя го каза. Много се смяхме тогава. Разбира се, че няма никаква мафия, господин Метин. Аслан е собственик на Марина. Разкажи му за Марината, Аслан. Предаваш ли се? Никога. Хайде, говори. Добре тогава. Ще продължа. Имаме ли време да говорим за това толкова дълго? Имам предвид за работата, докторе. Имаме ли време? Ами, сеансът е за вас, господин Аслан.
Работата е стресираща. Стресът няма край. Днес си тук, утре в Божиите ръце. Аслан, не сме тук, за да говорим за работа. Да сменим темата. За какво да говоря? Не дойдохме ли тук да обсъждаме връзката си? Добре, давай. Вижте, ето как стоят нещата. Погледнато отвън, аз може да изглеждам доминиращият във връзката ни, но тя ме потиска. Мили Боже! А защо мислите така? Вместо аз да ви задавам въпроси, вие ме питате. Така ли се чувствате? Защо мислите по този начин? Дрън. А ако знаех отговорите на тези въпроси, нямаше да ви ги задавам. Нали така? Браво, Аслан! Само психологията беше останала, а сега съсипа и нея. Това ми напомни, че с нея не е лесно. Обича да удря хората с глава, като се ядоса. Ще го запишете ли? Запишете го, моля. Мисля, че има детска травма и искам спешно да се поправи. Защото това е токсично поведение. А аз съм хуманист и категорично не го одобрявам. Добре, стига, Аслан. Направи си шоуто. Приключвай вече. Да, добре, приключвам. Казах ви, че ме простреляха 3 пъти. 2 пъти в гърдите и веднъж в белия дроб. Простреляме Бехрам. Аслан, стига, Аслан. Съжалявам, че съм такъв. Бехрам от Адана. Аслан. Знаете ли какво стана с него? Аслан. Ще ви кажа какво стана. Имам 3 момчета. Изкоч, Туги и Еко. 2 заминаха. Стига, Аслан. Пристани вече. Аслан. Край. Стига. Един момент, трябва да ви спра тук. Защо така? Ако говорите за престъпление или някаква незаконна дейност, тогава аз трябва да ви спра. Каква незаконна дейност? Не мислите ли, че трябва да съобщя в полицията? Длъжен е. Да, трябва да го направя. На теория. Но в такъв случай вие дискриминирате работата ми. На теория се чувствам дискриминиран. Не обичам да се чувствам така. Никак. Хайде. Не, чакай малко, чакай. Да си вървим. Тъкмо започнах да се възстановявам, започнах да се чувствам по-добре от този сеанс. И изведнъж ме дискриминират. Не разбирам, защо така, докторе? Съжалявам. Хайде, Аслан. Объркан съм в момента. Това не е терапия. Започнах да се чувствам по-добре и пак ме съсипахте. Ето, вижте колко съм зле. Разочарован съм. Хайде, Аслан. Благодаря ви. Съжалявам. Благодаря. Така ли? Така. Пак се извинявам. Наистина съжалявам. Аслан, излизай. Това не е терапия. Но да знаеш, Аслан, това още не е краят. Ние дойдохме тук да се лекуваме. А аз бях обиждан, потискан и заглушаван. Много съм разочарован. Стига! Кой ще излекува моите травми? Не разбирам. Колко ви дължим? 3000. 3000. Още един удар. Смей се, Аслан, но ще ти кажа, че това няма да ти се размине. Добре, опитай се. Но ще призная нещо. Много се забавлявах. Макар да е скъпо хоби, може да пробваме понякога. Кога се обади на Тургут? Мислех, че цял ден ще обикаляме по терапевти и го повиках. Одрин е готов. Ще отидем утре през деня. Имаме адрес. Дай Боже, ще спасим майката и дъщерята на Мелек. Наистина ли? Страхотно. А каза ли на Леля? Тя трябва да знае. Ще й кажа. Благодаря. Аз ще тръгвам. Накъде? Имам да довършвам някои неща. Да знаеш. Да дойда ли? Ще се справя и сама.